Раждането е разтърсващ емоционален момент за всяка жена. Чудото на живота се случва и завихря целият ти свят в напълно нов ритъм на съществуване. Преди да започне своя път в майчинството в Свети Лазар, всяка родилка получава от нашите АГ специалисти аргументиран отговор на вечния въпрос как да родя. В зависимост от нейната физиология, здравен статус и емоционална нагласа, лекарите ни задават вярната посока на целия процес до първата й среща с бебето. Когато изборът е секцио, с грижа за родилката се прилага метода Щарк. Аз съм доктор София Николова, а тук при мен е доктор Димитров, с който ще поговорим за ползите от Щарк и всичко, което бъдещите майки трябва да знаят за него. Доктор Димитров, какво представлява методът Щарк при оперативно раждане? Методът на Щарк е вид цезарово сечение, при което се използват щадящи хирургични техники с цел по-бързо възстановяване на жената. Той е създаден от израелския лекар Майкъл Щарк в края на 20 век, като набира все по-голяма популярност и се използва все по-често в целия свят. А кое отличава Щарк от стандартния разрез при цезарово сечение? Разрезът при секцията по метода на Щарк е по Жоел Коен. Жоел Коен е учител на доктор Щарк и той е малко по-високо разположен. Класическото цезарово сечение, кожният разрез е по метода на Фаненщил, който е малко по-ниско разположен в долната част на коремната стена. А какви разлики се наблюдават в възстановителния процес при родилките? Независимо от методиката на цезаровото сечение, възстановяването винаги е бързо, но се счита, че когато пациентите са оперирани по метода на Щарк, те изпитват по-малко болка след оперативния период и се възстановяват и се раздвижват по-рано. Кои стъпки на рутинна грижа след секцио с този метод се препоръчват на пациентките? Както след всяка коремна операция, когато пациентката се прибере вкъщи, трябва да не упражнява тежки физически натоварвания и е разумно да води здравословен начин на живот, здравословно хранене, добра хидратация. Какво бихте посъветвали бъдещите майки относно метода на раждане? Метода на раждане, дали да се роди естествено или да се роди с цезарово сечение, трябва да бъде определен въз основа на конкретната акушерска ситуация. Когато жената има своя доверие на своя лекар, тя може да сподели с него притесненията си, въпросите си и да отиде за раждането подготвена, за да може да бъде спокойна и раждането да бъде един добър спомен, а не травматично преживяване. Скъпи дами, независимо от начина, по който ще родите, най-важното е да се приберете вкъщи здрави и спокойни. Акушерките в Свети Лазар са наши верни съюзници в тази мисия. Със съвети и подкрепа към вас, те ще отговорят на всички въпроси, свързани с кърменето и тоалета на бебето. При нужда от консултация и изготвяне на вашия план за раждане, не се колебайте да ни потърсите на посочените контакти в сайта ни или в социалните мрежи.